Келийная школа. Деревня Брашлян. Ами там изправеното какво е правило? Послушника. Когато не слуша децата, даскала си служил с него. И имало голяма дисциплина. Голямата пръчка. Да. Музея има такса, да знаете. По един лев на човек е такса. Заповядайте по-навътре, ще ви разкажа. А може да се снимаме? Тук може. Тук може. Ами, госпожо, няма ли да ми платите? Снимаме се този човек. Аз съм го гледала по телевизията това нещо, но сега на живо. Трябва да знаете, че е музея с такса. Добре, кажете какво да платим. Лев и 50 на вас, дечките. Сега почвам да разказвам. Келийно училище, стая към църква или манастир. На друго место не може да има келийно училище. Някои казват малка стаечка келийка. Няма значение размера. Носи името си от монашеска келия. Стая към църква или манастир. Келия към църква или манастир. Отначало стаята се е ползва